Бедна вдовица, просейки от къща на къща, веднъж почукала на вратата на един много богат човек. Богаташът отворил вратата при почукването и вдовицата му каза: „Извинете ме, аз съм вдовица и съм болна, имам и 2 деца. Ако прецените, че можете, помогнете ми. Моля ви.“ Богаташът се опитал да й даде нещо, но не намерил нищо около себе си. „Прости ми“, казал и той, „но не държа нищо вкъщи.“ Вдовицата му благодарила и тръгнала към следващата къща, но той я спрял. „Изчакайте.“ Отишъл в кабинета си, взел чек, попълнил го и го дал, казвайки: „Отидете до която и да е банка с този чек, за да вземете сумата.“ Вдовицата била неграмотна, никога не била виждала чек. Взела чека и си казала: „Той ми се подиграва, дава ми обикновена хартия.“ Дните